Полунощ. Съседите все още се карат. Чуваш всяка дума, сякаш са в стаята ти. Телевизорът им бучи до късно, а ти лежиш буден и си мислиш, че единственото решение е да се изнесеш. Или да живееш с тапи в ушите. Има и друго решение. Звукоизолационната мембрана Viscoan 35. Тънка само 2 мм, но с плътност, която кара шума буквално да спре на място. 1600 кг на кубичен метър, събрани в гъвкава, лесна за работа мембрана. Такерираш зад гипсокартона, фиксираш с окачвачи на сенор, вмъкваш вата и стената, която допреди беше тънка преграда, се превръща в бариера, която поглъща 65 децибела въздушен шум. Седмица по-късно лежиш в същото легло. Съседите продължават да се карат. Телевизорът им продължава да работи, но ти вече не ги чуваш. Viscoan 35 не е поредният материал в списъка за ремонт. То е разликата между апартамент, в който търпиш съседите, и дом, в който най-сетне имаш тишина и спокойствие. Ако и вие искате такъв резултат за вашия дом, свържете се с нас и нашия екип от консултанти ще ви съдейства. Благодаря ви. Това бях аз, Алекси от Super Sound.